Представяме ви първия и единствен портфейл в интелигентната мрежа – Умен портфейл. Този модерен, удобен и сигурен портфейл за криптовалути е създаден, за да съхранява различни криптовалути на едно място и да ви дава възможност за лесно управление на една ръка разстояние. Решаващото предимство на Smart Wallet е възможността за създаване на неограничен брой портфейли в едно приложение. Вече не е необходимо да инсталирате десетки портфейли. Всички популярни криптовалути са налични в Smart Wallet. В този урок ще ви запознаем с интерфейса и функционалностите на нашия Smart Wallet. Основното меню на приложението е разположено в долната част на екрана. В менюто има три елемента. Нека ги изброим отляво надясно. Вдясно портмоне е QR код и настройки. Нека разгледаме всеки елемент от менюто стъпка по стъпка. На главния екран се показва уиджет с общия ви баланс в долари. Под уиджета ще намерите карти на криптовалутите налични в този портфейл, които също показват баланса. За да добавите нова криптовалута към съществуващия си портфейл, щракнете върху добавяне на актив в основната джаджа. След това ще се отвори прозорец с наличните в момента криптовалути. За да изпращате и получавате криптовалута, щракнете върху конкретната карта на портфейла. Ако желаете да получите криптовалута, натиснете бутона Получаване и ще ви бъде представен QR код, който да споделите с изпращача. Освен това има адрес, който можете да копирате с едно докосване, за да изпратите криптовалути. Кликнете върху бутона за изпращане. В прозореца, който се отваря, ще трябва да въведете сумата, която трябва да бъде изпратена, и адреса. Можете да изпратите криптовалута и чрез сканиране на QR код. Портфейлът може да получи уникално име и да бъде преименуван по всяко време. Можете също така да променяте реда на портфейлите си. Ще ви разкажем повече за добавянето на портфейл в раздела с настройки. Вторият елемент в менюто е QR код. С него можете удобно и бързо да изпращате транзакции, като просто насочите камерата към QR кода. Разделът с настройки е последният раздел на приложението за интелигентни портфейли. Най-важната част тук е Моите портфейли, където можете без усилия да добавяте нови портфейли. За да създадете нов портфейл, щракнете върху бутона с плюс за добавяне на портфейл. Ще се отвори прозорец, в който можете да импортирате съществуващ портфейл, като кликнете върху Възстановяване на портфейл и да създадете нов уникален портфейл, като кликнете върху Създаване на нов портфейл. В раздела PIN код можете да зададете или изключите PIN кода, а в раздела Change PIN промяна на PIN кода можете да го промените. В раздела Face ID/Touch ID за допълнително ниво на сигурност разполагате с опцията Face ID/Touch ID, която позволява проверка чрез сканиране на лице или пръстов отпечатък. В раздела Потвърждаване на транзакциите можете да настроите потвърждаване на транзакциите. В раздела Dark Mode, тъмният режим, можете да превключвате между светлата и тъмната тема на приложението. Открийте чудесата на Smart Wallet още днес. Версията APK за Android A+ е лесно достъпна за изтегляне на адрес smartwallet.com.